Влизам на курви ме реши, ще ти еба като двойно личи кровище. Ей педал, стига си ми пял, не ставаш, респект не получаваш. Тъй като се наричаш рапър, знаеш това, не го заслужаваш. Сам се ебаваш, том ти казва ставаш и поза мен не правиш нищо друго, освен да се излагаш. По-добре се спри, си се правиш, ако няма какво да кажеш, мъкни. О! Шибангей, не ми се прави на змей, не ми се смей, толкова си дебел, ще потъваш и в Черно море. Хайде такъв да започнем играта, ще те срина 200 метра под земята. Гледам ти устенците, мамина, толкова са ти го слакали, че станала на вагина. Еми той е като курба в бяло течение, изираш се повече дори от Бареков на избори. Не те храня, копеле, с тебе закусвам, сега ще ти кажа една цака за шаха. Ако ти си Гари Каспаров, тогава аз съм Веселин Топалов. Шах и мат с пешка, ще е много тежко.